Почти стигнахме номер едно от топ 10 сили в мега чудесата на Калинката. Това е голямата лига. Вече няма смяна на дрехите, нито илюзии за падащи космически камъни. Силите вече са сериозни. Затова номер 2 отива именно при силата на разрушението. Способността катаклизъм, която позволява на черния котарак да унищожава всичко, което докосне, му е дадена от мега чудото, което владее самото разрушение. Не се тревожи, с мен си в безопасност. Почти нищо не може да се сравни с него, затова заслужава второ място. Остава да обявим най-голямата сила от всички, но кое е по-силно от разрушението? Разберете в топ 10 сили в мега чудесата на Калинката.